Айде правим видео. Правим видео. Каква е радост децата. Да. Малечи хубави сърнички. Се хранят нас, лъжите. Се хранят. Връзката се. Се се грижат. Имам едно видео, което искам да ти го пусна. Точно като се върнах с Мерцедеса и като отидахме на разходка с това, като отидахме да се видим къщичките горе и как се искрено се радваше, че нашата къщичка се гледа ми. Колко естествено и хубаво беше. За коя къщичка говориш? Тръгнахме и там горе да гледаме къщите и правяхме видео. Аха. И нали намерихме една къща с пиано? А, да, да. И там? Много симпатична беше. Как бяхме настроени, че ето всичко беше на една крачка. Знаеш ли какво всъщност става пред нас? Ние се настройваме много и после е болезнено, когато нещата малко се забавят, нали? Усещаш ли го това нещо? Аз мисля, че просто аз не можех да простя толкова години. Освен това, трудностите, поради които се налага, нали, да се справям, идват в повече и това натрупва някакси на особен вид умора, неудовлетворение. Но... Ама не сме в безисходица. Безисходица не сме. Разбираш колко е важно това нещо. Била съм много пъти безисходица, но в момента не са. Не сме били в безисходица, било е някакво състояние. Ние винаги намираме най-доброто решение. Аз помисли... Изглеждало е като безисходица, да. Докато се отвори път. Се отвори възможност. Докато се отвори, както казвам на немски, аз име Рихфинде Айнвек. Ай, не рихтиг е рихтунг. Една важна, вярна посока. Трябва да го преведем с компютъра, защото той ще ни даде още едно такова обяснение. Да, най-важното е човек да се прости. Да прости на другите, да му лекне и да разбере, че всеки прави това, което прави, според възможности, според разбирането, според вярници в момента. В момента, точно така. И друго няма. Браво, моето ученице. А, супер! Стига толкова, да ходим по обратния път. Сега ще ми направи едно чисто видео сам.